Искам да ви изкажа и признателността на гражданите на Сливен, на общината за това, което правите за сигурността и гарантиране живота и здравето на хората. Ние, българите, често сме самокритични, скептични по отношение на собствената си дейност, но виждаме, че сред тези предизвикателства, които отправя природата в последно време към държавите, към регионите, към градовете, истината е, че вие се справите добре. Надявам се, разбира се, и природата да е по-благосклонна, но и се надявам все повече да повишавате професионализма си, все повече да повишаваме условията, в които работите, така че обществото наистина да може да разчита на вашата сила за тогава, когато е трудно. Не случайно пожарната се радва на голямо обществено одобрение и аз напълно споделям това мнение на обществото. Поздравявам ви с професионалния ви празник, пожелавам ви на вас и на вашите семейства здраве на първо място, благоденствие и много удовлетворение от това, което правите. Честит празник!